писане на съобщения, гледане на видеа, лайкване, скролване, постване. Шофирам. Ама искам да остана свързана. Знам, че не трябва да го правя. Виждала съм заглавия, чувала съм истории. Обаче пак се изкушавам да погледна. Ами, някой ми писа. До този момент. Тази част от секундата се разсейвам и играя с живота си. Това пътуване е много повече от това да стигна от точка А до точка Б. Това е моята свобода. Да бъда тук и сега. Аз пътя колите. Свободата, казах. Свободата да живея. Да живеят те. Аз реших да оставя телефона си докато карам. Защото в живота няма втори дубъл и само една секунда може да го преобърне завинаги. Аз съм Мария Бакалова и участвам във филма Това, което остава. Можем ли да правим дубъл?